При вас стана всичкото много по-бавно. От към обличане, към ходене до тоалетна, от към всичко. Първоначално бях доста скептичен, признавам си го, но продължихме да виждаме, че детето не се развива по пътя, който трябва да е. И решихме да потърсим помощ. Представихме им услугата, че се извършва в домашни условия, в средата, която е най-позната на детето. Мария дойде вкъщи и си мислех, че тя ще дойде и ще работи с детето. Но се оказа, че не е така. Тя едва и работи с един от родителите. Тя научи как да се държим с него, как да му обясняваме, как да говорим с него. Вече може да проведем разговор с вас. Виждам самото развитие в детето. Кой цвят искаш да ти дам? Бял. И кой е белият цвят? Това ли е бяло? Детето много добре се разви, благодарение на посещенията на специалистите от ранна детска интервенция в дома. Тези услуги са безплатни за родителите. Като всеки един родител, най-доброто за детето си желая.